Leski, dnes je máme tvojho veliče i oni, tvojho veliči bez tortie. Leski, ime známe, ime Čiko, známe noce s nás obráta. Možte jednu šupnočavu, uba neči. Беда не се оплаши смелият апостол.
Лески не забрали
Gosia. Uczestwa w Legiatana Georgi Rakowski. Tam speciewa imię Tusilewski. Един ден Раковски наблюдавал момчетата, как прескачат препятствия и ровове. Левски направил най-добрия скок. Тогава Раковски възкликнал: браво, това беше лъвски скок. После се включва в четата на Панайот Хитов, избран е за знаменосец. След това Васил Левски започва своята апостолска дейност, организира народа за борба. Левски обикаля от село на село, от град на град и създава тайни революционни комитети. Всички го посрещат с любов и уважение. Днес като селянин, утре като търговец, овчар, поп, въглища, така се преобличал, че дори понякога другарите му не можели да го приемат. Когато му задали въпрос, кого ще изберем за цар, Левски отговарял: България не ще има цар, а народно управление. А какво ще пише на знамето? Ще има едно знаме и на него ще пише Свята и чиста република. И никога не ще забравим думите на Левски. Ако спечеля аз, печели цял народ. Ако изгубя, губя само мене си. Bye.
принуждува греко-гренското ханче, но бил предаден. Апостолът разбрал за предателството и хукнал да бяга, но връзката на църгува се закачила на плета. За птиетата оградили навсякъде, хванали го и го довели в София, изправили го пред съда. Левски се държал мъжествено, не предал нито един. Осъдили го на смърт чрез обесване. Било мазубито фото на 19 февруари. Левски, ти хвали в борбата себе си и своя млад живот и увисна на бесилото, за да спечели цял народ. От бесилото бесилване. Той бе нашето време видял и цъфти с любов на България, за която беше. Безсмъртни песни, безсмъртни песни Ботев го възпя, за него Вазов разкази написа. Загина той, но делото успя, България отнето освободи се. Изпълни се заветната му цел, народът ни свободен се възправи и всяко честно българско сърце не с неговото име слави. Браво! Момичетата от танца.
за хубаво изнесената програма за хубаво пеене и за това, че отдадахме почет и уважение към един човек, за който говорихме през цялото време. Това беше Васил Левски. В знак на неговата признателност, нашата признателност към него, за това, което е направил. За кого? За нас! Благодаря ви много, още веднъж.